Тук съм на високо и снимам Суиндън. Един парк сме, в който парк няма пейки, само триболяци. Но и това е добре, след като има парк. Може и без пейки. Вижте какви черни облаци са надвиснали над нашия район. А слънцето си пече, но облаците ще го засенчат. Те са по-силни от него. Ужас! Видяхме едно слънчево време, излезнахме, то пак ще завали. Винаги вали тук в Англия.